той жълта куприна малка му ме сребърни се дреча праси носи да помниш, макар не искаш, но ме моя невеста да станеш. Носи да помниш, макар не искаш, но ме моя невеста да станеш. И започваме. Да. На трето място ние сме поставили пробата с номер 5А. Ами честито, сега ще кажете няколко думи как сте го направили това вино. Всъщност вие имахте най-много проби от всички, вие имахте 3 проби. 5А и 5Б. Не, 5. 2 бяха само. 2 ли? Не, имаше и друго. Да, добре, както и да. Ами... Едното беше аромия, не точно от грозди. Ние го поделихме го това нещо. Между другото, за сега кой е направил, нали знаете, преди 2 седмици имаше промяна на закона на виното и може би, не може да се казва тъй като телевизията... Всичко друго може, да, много, да, но не е вино, да. Това е по-добра напитка, да. По-добра напитка. Добре. Само я да видим грамотата, аз ще подпиша и... Да я подпишете, но има вашето име, понеже на господин Сяров не му взема. Не ти е уточнение, що ги даваш така долу. Това е вашето име. Добре, ще подпиша с удоволствие. Така, ще го направя, ще го направя. Не. Значи,
Поначало виното, още нещо да кажа, ако нямате нищо против, в вкуса има леко бръждение на виното, т.е. ферментацията не е окончателно свършила. И по тази причина има една доза остатъчна захар, която ще се трансформира при една вторична ферментация, ако виното случайно остане на пролет. Да. Колко литра? Не е много вече. Колко става? А колко беше това вино? Около 100. Това съвсем такива, те наречените гаражни вина, може би сте чували. Съвсем лимитирани количества. Правете малко повече. Добре, но във всеки случай има една деликатност в виното, една свежест от това бръждение. Има един добър финал накрая. Аз, когато отначало исках да кажа с няколко думи самия елемент на дегустиране. Значи дегустираме с очи, с нос, с вкус и с общ анализ на като характер на виното. В случая финала, тогава когато виното потъне в трахеята и се стопли, то връща обратно и ни вторични аромати, които остават и тази дължина, тъй наречения финал във виното. При това вино то го има, е много балансиран, много приятен. Доста виното е букет, това е кюве, аз го наричам букет, да. Така съм го и записал, че кюве е вино. То си е букет. Да. Доста. Някои сортове аз не ги знам. Но в това вино има и бели сортове. Нали, има бели, да. Да, има бели сортове, които имат характерни киселини. И в това бръждение на виното особено ясно се подчертава и наличието, може би, на мискетни тонове. Е нещо средно между розе и между червено, не е точно. Точно така, то не е червено вино. Нито точно бяло, нито точно розе, нито точно червено. Но го оценихме вкусово, с добра характеристика виното за нас, така че то си личи. Наградата си е тук. Да. Добре, следващото вино. Ще се подпиша така. Следващото вино на второ място, което сложихме, е пробата номер 2. С достоинство, живи и здрави. Добре. Така. Ето да ви поздравя. Жив и здрав. Добре, за да автентично ще се подпиша едната и двамата с господин Сяров се подпишем тук. Само секунда да кажем нещо и за това вино. Във всеки случай това вино също според мен е букетно вино, в него има мерло, в голямата си част мерлото води като аромати. Изключително добра структура на виното съм записал с едни подсказани киселини, които поначало киселините във виното трябва да имат един много приятен баланс с захарите, за да може виното да излиза добре в устата. Липсата на киселини, да ви кажа, води до това, че усещането за вино е изключително плоско и няма с какво да го запомните. С много приятна плодова текстура, характерна за мерлото, и с много добър финал е това вино. Това така е характеристиката, която аз съм дал. Живи и здрави. Колко е от това вино? Колко ли? Само 160. До година повече. Да, до година повече, но бих казал, че това и следващото вино, което вие може би си досещате вече, това е проба номер 9. Това са две вина, които независимо от малкото количество, което господина е направил, виното е направено изключително професионално. Ами добре, на първо място бъчвата. Кой ще я вземе? Номер 9. Вие ли сте? Вие правили сте вино? Колко години правите вино? Елате да кажете. Зете ми прави. Зете ли? Зет ми, да. Да не е Но е направен... Не, направено е с голяма любов и запи с голям мерак. То не е останало, значи. Ами, не знам, ще видим. Добре, но ние просто така си записахме, че наистина професионално направено вино, с изключително много добро стояние в устата, много приятна минералност има виното. Остави го да пребори, след това го източи го,
на бъчлата. И сложи само самотока. Да. А пресова форма няма тук. Не. Преса няма. Не. Преса няма, но то е направено по точно не знам колко часа, но може би в рамките Не на мога да ви кажа. 12-13 до 15 часа максимум е стоял с ципите, след което е излезъл самоток. Веднага ли? Значи е много багрилно. От Асмая. От Асмая? Да, от Асмая виното. И... А какво? Асмата само една ли е? Какъв е сорт? Не. Добре. И бъчата как се носите сега? Имам Ще търкалете. Имам Ще помощи. търкалете. Добре. Да оставим право. Браво. Да са живи и здрави майсторите на това вино, да е жива и здрава тая жена да прави вино и за следващите поколения, да са живи и здрави всички, които обичат виното и които го пият, да сме живи и здрави всички, които сме се събрали днес на този хубав празник. И това беше от нас да кажа. Доколко сме били убедителни в оценките и на наградените вина, сигурно тези, които спечелиха, са убедени. Аз ще подпиша. Да. Но може би има и хора, които не са доволни от нашата работа, но щом сте ни се доверили, така. Добре, това е. Ами.